Питай господин Русев, той как гледа на това, което казват от общината? Министерството на водите протака в момента решението и не е ясно дали парите са загубени всъщност. Аз мисля, че парите наистина са загубени от Европейския съюз, тъй като Европейския съюз отказа да подпише удължаване на меморандума и финансирането по проект Сливен на МОСВ. Това много добре го знае госпожа Христова. И освен това, относно некачествената работа, само да ви зачита един член 18 добре, само от този договор, член, от което ще ви стане ясно спекулациите на общината, защото според мен това е една организирана престъпна група, която работи в момента против град Сливен. Според този меморандум, подписан от Йордан Лечков, подписа е отзад, пише следното. Отговорностите и риска, свързани с час на използвания в този момент проект по ИСПА, са изцяло отговорност на община Сливен. В случай, че община Сливен влезе и експлоатира тръбите, които съм положил аз, това означава, че тя няма никакви претенции и строителството се счита за прието от момента на ползването му. Тоест от миналата година, от когато е отстранено дружество. Разбирам ви. Само, че има една приказка, двама се карат, третия печели, обаче в случая обратното. Двама се карат, а тези хора, стотиците хора на площада, на този митинг, който се събра тук, живеят в гьоловете и в дупките. Давам думата сега на господин Кирчо Димитров. Кажете, вие сте в София в парламент. Добър ден и от мен на гражданите на град Сливен. Аз не искам да кажа кой е виновен. Виновни са и едната и другата страна. По принцип, Терек Пратчет казва, че избирателите трябва да задават само един единствен въпрос на политиците винаги по всяко време денонощно. Къде са парите? Няма да говоря. Къде са парите? Потърпеше с всички жители на град Сливен, които вече година и половина наистина така... Добре, ма кой е прав в този? Аз искам да внеса малко яснота по отношение на този проблем в Сливен. Вие, ако станете кмет, какво ще направите? Първа стъпка, втора стъпка. Значи... Важно е да се знае, че наистина парите по програма ИСПА най-вероятно ще бъдат загубени. Какво обаче следва от тук нататък? Какво следва? Дайте решение. Ще има две възможности. Първата възможност е загубените пари по програма ИСПА да бъдат платени от държавния бюджет. Плащайки тези пари от държавния бюджет, 80 милиона? Това са много пари, над 80 милиона. Това значи, че те ще бъдат взети от пенсиите на хората, които очакват в края на годината да получат някакви допълнителни добавки. Видяхте ли сега къде изтъкаха пенсиите на Симеон Дянков? В дупките на Лечков. Другата възможност, от която може да се финансира този проект, защото той наистина трябва да бъде завършен, това е да бъдат платени от ПУДОС. Това е едно предприятие за опазване на средствата по околната среда. Ако и това не стане, тогава вече наистина става много тежко за град други Сливен. теми, само че аз предлагам до паузата за рекламите да видим първо с дупките как ще се оправим и след това ще вкараме и другите теми. Давам думата сега на Соня Килеведжиева, която е общински съветник. Вашето решение на проблема. Господин Лечков по принцип атакува БСП с това, че и вие сте организирана група тук, но какво решите? Добър ден, господин Бареков. Добър ден, България и Сливен. Благодаря ви, че сме тук в това студио, че имате възможност да чуете нашия глас и чрез нас България да го чуе. Проблемите на Сливен са толкова много, че гражданите на Сливен сигурно ще ме подкрепят, ако кажа, че дупките на Сливен са лицето в момента на Сливен. Но всъщност Сливен тлее. Сливен физически умира, господин Бареков. И вие, понеже сме колеги, сме да твърдя с вас, ще ви кажа, че вие най-добре знаете какво пише на входа на Ада. Нали? И в Сливен отдавна тази табела е сложена. Аз не смятам, че надеждата трябва да бъде оставена, защото ако нямаше надежда, нямаше да има тук стотици хора на площада. Но ще си позволя да ви кажа, че това е така в нашия град, защото ние имаме един кмет, аз не се страхувам да го кажа това, който изживява себе си като краля слънце. И не знае дали до сега му е давано такова определение, но имам предвид факта, че неговия единствен принцип е държавата, това съм аз. Всичко е съсредоточено в неговите ръце. И БСП сте така, защото вие сте дамата, която беше изпратена тук от лидера на БСП, от Асен Гагузов, от всички хора, които за мен нямат лице да се изправят срещу тези граждани. Защо? Групата на БСП е тук в момента и те са долу. Това, че са упълномощили мен да се качат тук на тази сцена е само доказателство, че ми имат някакво доверие да изговоря това от тяхно име. Така че в продължение на 4 години, като общински съветник и в опозиция на
властта на господин Лечков, смея да твърдя, че нашия град наистина загива и е време да се вземат спешни мерки по този въпрос. Давам думата сега на Кристин Спасов, който е лидер на младежката организация на ГЕРБ в Сливен, и той също така е човек тук, който би трябвало да каже няколко добри думи в защита на господин Лечков, който ще бъде и кандидата на партия ГЕРБ за местните избори. Това не е тайна. Господин Спасов, много тежки обвинения. 80 милиона се губят, отиват парите за пенсиите. Едва ли не Лечков е виновен тук с неговите дупки, че Дянков сега няма да увеличи пенсиите в средата на годината. Така е, господин Бареков, но знаете, че за всички тези обвинения трябва да има подплатени с доказателства и факти. Аз мога да говоря като представител на политическа партия ГЕРБ и на младежката организация. Веднага ще опонирам на госпожата от БСП, защото ние работим доста активно последните месеци и години. В Сливен привличаме млади хора, опитваме се да ги накараме да се включат активно в обществото. Точно това е причината, поради която ние се опитваме да върнем младите хора в родния си град. Такива като мен, които са се образовали другаде, след което са се върнали с колегите и имат възможност тук за реализация за в бъдеще. В момента наистина е много трудна ситуацията в града. Младият човек как да остане в Сливен? Той като влезе още от табелата и види тези дупки тук, той сигурно ще избяга просто. Има нужда от потенциал и развитие. Ние, ако успеем да привлечем младите хора да се върнат в града, ние работим по много сериозни проекти, съвместно с общината, съвместно с областна управа, правим много инициативи. И това, че тук са се събрали в момента в публиката някакви хора, които са повикани допълнително, за да коментират, това съвсем не означава, че целият град е срещу. Напротив, има много хора, които ни подкрепят. Ние работим в полза на децата и младежите. Защо има много млади хора, които ни подкрепят, ще гласуват за нас. Защо не дойдат? Аз искам да им дам думата и на тях. Точно по тази причина политическа партия ГЕРБ ще подкрепи за трети мандат господин Йордан Лечков като кмет, защото той е започнал неща, които са полезни за града и съответно те ще бъдат довършени като проекти. Що се отнася? Вяра, дай да чуем човека преди рекламата. Кажете, каква статистика? Преброяването, аз бях преброител. Може да се види колко са избягали от младежта, колко са навън и колко бяха при 10 години. Господин, аз бях контрольор също така за преброяването и мога да ви кажа, че това е тенденция за цяла България. Спираме за кратко, много кратко прекъсване от София и се връщаме в Сливен. Тук става наистина много гореща дискусия, но така се казва и предаването, гореща точка. След броени секунди отново се връщаме в Сливен, прекъсване от София.